Здравейте хора, аз съм Fire Dragon. Днес ще ви покажа, че ще започна да снимам и на Clash of Clans. Пълен нуб съм, така че не искате много от мен. 953 трофея. Между другото, последния ми акаунт беше, тук беше стигнал до ПК-то с Townhound левел 8. А сега съм с Townhound левел 5. Добре, това клипчета е да ви изяснило всичко, дано да ми харесате другите клипчета. Това беше от мен, Fire Dragon. Чао, чао!